Вижда ли свети червено? Здравейте, банда, това е Комери подкаст. Аз съм Иван Кирков. Ники Банков. Ео. И ти, Ване, ми казваш, че виртуалната реалност в един момент не се бази, ще замести напълно усещането и нуждата и нещата, които получава човек от секса. Не, да. секса няма да може да замести виртуалната реалност в един момент. Защото виртуалната реалност ще е толкова по-добра от всичко друго, което изживяваш. И много по-лесна. Да. Аз мисля, че ние е като биологични единици. Той е като да. Защото най-добрият ти секс на целия свят, на целия ти живот е примерно веднъж годишно или пет пъти mm -hmm. годината си имал най-добрия си секс. Да. А тук всеки ще надминава следващия, да. защото алгоритъма ще учи от предното ти поведение, и ако този път дропне малко, следващия ще бъде надкачено. Разбираш ли? Тоест, тоест... Виртуал, тази виртуална реалност, тя трябва да е свързана с мозъка ти, как се секретираш хормони не, на щастие, в какъв момент. Ма не, не, кое е това, което ще ти дава повече ами от... поведението ти, бе, човек, в смисъл, то в момента ти траква поведението и това на кое се кефиш повече, кое гледаш. Да, малко фида ти в Инстаграм, брат. В смисъл, ти гледаш едни работи определени по-дълго време, Добре. то ти ги да. бута тях. Представи си да накарам един човек да ти казва това, което е най-подходящо за теб. Да. И румбата е тук седи с кар Тони и ти казва, Ники, ето, колбаси, ей си какво. Само защото е чул една дума. И си представи колко по-оптимален е на Facebook Фида, който знае точно колко стотни от секундата да. ще си задържиш погледа на колбаса, колко на курва, колко на, на, на перилен препарат, Добре. колко на. Аз ти, говоря, пар, партия. аз ти говоря, кое е това, което ще замести секса, примерно. Това и ще не е, само е секс, така. Не, не е само това. Говоря ти емоцията от сек, не говоря емоцията, просто... Аз не, точно не, за емоцията не, ти не, не. говоря. А, говоря, а, че за мене нищо не може, според мен, да замести емоцията да правиш секс с човек, който... Замяташ, да правиш любов. Ти е любов. Да, да правиш любов с човек, който наистина го обичаш, това е твой човек и така нататък. Да, така, но до там стига трудно. За отношението ти с твоя софтуер взаимоотношението ти с твоя софтуер. Започваш първи разговор. Има филм даже Хър с Скарлет Джохансън. Гледай Хър и там хората са мислили също. Аз това съм си го мислил още преди това, но във филма е много добре визуализирано. Пича си купува софтуер. И софтуера започва да му говори. И той е скептичен, защото му е супер апатично всичко. Сега това е софтуер, това не е истинско. Обаче, Лека по лека, втори път, трети път, на четвъртия ден, то човек вече няма търпение да се пребере, за да може да си говори с софтуера. В един момент той развива чувства към нея. Влюбва се, говори си. Тя винаги го изненадва, винаги му носи още по-яки емоции, още по-интересни. Тя се притеснява за него. Ти обаче ми говориш за филм. В филма всичко е измислица. В филма е нещо, което... Колко си неща даваме измислица във значи, филмите? В филма Нещото е какво си представяме, че би могло да бъде. Нали така? Колко хора реално ти познаваш, които... Програмистите който... правят да програмират Добре, това, което виж, би могло да бъде. Замисли си само като излезеха социалните мрежи, като почнаха да Дока, ги ползват да. хората. Колко мъже избраха това, както и жени, Нали, нужните по-малко, защото по принцип, те не са тия, които го предприемат. Да ходиш да заговаряш някое наживо или да я намериш във Фейсбук и да й пишеш там. Ами не, че го избраха. Има го другия проблем. Винаги мъжете, които се предполагат, че трябва да направят първата стъпка, да съпозната с една жена. Винаги мъжете са имали къста клечка, че те трябва да направят първата стъпка. Много така. често те трябва да се приборят с чувство на страх, да. на срам да не да. бъдат отрязани, да не бъдат като идиоти, и то. Виртуалното нещо го направи една идея по лесно за мъжете, пръвно първо в, в това да, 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 Лякъде... да, да. да не трябва Чисто, да не трябва да се справяш да. физически с този срам. Да но мъжа живо. определено ако иска ще му е много по приятно едно аз предпочитам едно момиче да е в бар. Айде ще го кажа така ако ам, ам, мога да прескоча този момент нали на страх на срам и така нататък макар че аз не се страхувам, и няма притеснение но ако. Читам и, истински разговор с момиче, здравей, здрасти, какво правя, отдавна ли си тук, нали с кого си, отколкото в Тиндър или в някакъв сайт, какво правиш? Дефинирай истински. Риск си. В реален бар, заведение, пейка, парк, ситуация. Дефинирай реален а, в, в, в реално момиче, което мога да е пипна, което просто може усещу, да ми се зме, да не може да го Просто усещу, как 2024-та Ник ще влезе в клуба что с две виртуални такива. 2024-та може да 6, не ама. Секс роботи. Ама 2300 според да, мен със сигурност. Ще правиш тройка с секс роботи. 2300 човек. Ако се развиваме, разбира се, сега Вей, триста, много ще харесвам, сега сега много как? харесвам на Илан Мъск а, това твърдение, че ние имаме два избора пред нас. Или ще се развиваме още Вей, и всичко Благодаря. ще стане фантастично добро след си колко години, или развитието на човечеството, просто е, сме достигнали максимума и от тук нататък няма накъде. Повечето от нас смятаме, че от, от тук нататък има още накъде. Ако има още на къде, брат, ние ще ги поправим нещата до така степен, че те да са неразличими от да. реалността. Защото това правим през цялото време. Самия разказ на човека край огъня, какво е правил той? Той се е мъчил да в праисторически, не праисторически, ами в много стари не, времена. На Грация, да, той какво е правил? Подобрявал си е ораторското майсторство. Защо? За да ви плени повече да. историята му. Защо? За да ти симулира по-ярка реалност. Защо? За да влезеш вътре да в историята вярваш. и да вярваш, че това, което той ти говори, е истинско. Още в Древна Гърция са работили да. да те прехвърлят в виртуална реалност. Книгата. Книгата е виртуална реалност. Книгата е нещо, което не е реално или пък се е случило преди много време, но бам ти го пренасят на теб. Книгата е телепатия. Чрез книгата един човек от някакво минало време, от далечен континент, Разговаря с теб да. тук и сега в момента. Той ти праща неговите тази... мисли, което му е било в главата. Но тази виртуална реалност, прино, както един идва древна Гърция, пътешественик и ти казва: И там имаше планини от злато и реки от мед и мляко. Нали? И това е защото. Все едно аз ти казвам, Иване, представи си най-хубавия плаш или не, с палми и така нататък, и ти го визуализираш, ти ста готино. Но това е само заместител на чувството ти да си на този плаш, да направиш такава водата, да, брат, да го ама, видиш. Ако, ако, ако тази е та реалност ти предложи подобно изживяване пред очите ти, няма това нужда е философски... да хващаш самолет, да летиш да отидеш е, на каримите. Това е философски въпрос. Каква е разликата между реалността, както ти я дефинираш? И перфектна, още по-добра и още по-истинска реалност, която не е реалността, Давам... както ти я дефинираш, а е реалността, както аз я дефинирам. Създадена Давам от Давам ти пример, даже от... обратно, от дето ще защити твоята теза. Аз, примерно, съм гледал страшно много филми, обичам за саваната, за сафарите и таке нататък, за животните. Изгледал да. съм много. И имам един приятел, който ходи да наваря савана. савана така. Неговият експириенс, гледах снимките, ми не му е било толкова готино. Да, видяла е ви, лъвове на живо, но в повечето време те са стояли и не са правили нищо. Аз моята виртуална реалност съм ги видял, Как гонат животни, как се размножават. Такова, така. Да. Не съм бил там, не съм го усетил да. миризмата, но аз имам много повече визуално. Много хубава идея ми даде. Аз съм ходил в Индия. Ужасно, отвратително. Но можех да отида в виртуална Индия, където аз да съм се качил в виртуален влак и тук с те техните yeah. да ми се вее от вятъра. Тук да идват слонове, които ме обливат с вода и аз съм откова с боми и от влака, затичваме се. А, тук на всяка е игра танци от индийските. Ако, Пеят ако, ни... ако виртуалната реалност всичко това е, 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 идеята да подобри истинската реалност. Ми добре, да. една мацка тогава, като се гримира, да. тя не подобрява ли да, грима тя да прави е... виртуална Защото реалност. Аз като първо ти цъкаш, ти... Случва ли се, примерно, цъка... гледаш в интернет някакви снимки на момичета. Първо, може да е Тиндър. Гледаш тази снимка и гледаш, ба, всяката мацка. После, каш, а тази я познавам. Сещаш се, че я знаеш от компания или някой. И знаеш, тя не изглежда въобще такава в реалност. Ми, да. Тя не ми ли дава една фалшива реалност? Тази мани от, ам, от игри на да. волята, брат, ако отвориш инстаграм аккаунта, тя е някаква най-невероятната мацка на света. И ам, иначе не е чак толкова не, че, дори на Добре, ами ти като се запознаеш, не е с някакво пренос бомби се запознаеш. Първата ти среща и е разговор, ти съответно са не, си, не си показваш лошите страни, не викаш, боми, оскак ти го това да го оставиш. Също? Ти показваш една виртуална реалност, която е много по-добра, поне ти си мислиш от истинската виртуалност. А, ако дори не си се видял на живо, ами само ще се видял. Ако се виждате с аватари. Извинявай, че за... за... Иван, Иван, и... чати Иван, с боми. Ами, извинявай, че закъснях с 5 минути, обаче на Бентлито тук е един фар не. нещо, не се трябваше. Нажат дет ни разправя, бе, брат. За кое? Нажат дет ни разправя. Има адски много хора. Аз не знаех, че това е нещо. Атинг. Да, адски да, да, много да, да. хора, които ники отиват в бързите кредити, те гледат хиляда лева кредит. Знаеш ли защо? Чакай. За да, за да отиде да мацка, да отиде да си вземе Порше под найем, да си вземе Ролекс под найем, и до вечера да, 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 да похарчи примерно 300 лева за суши после а, за е така, и адски площи... много хора така, въпросът ми ако... Това е не мога да го разбера по две причини първо, ако целта ти е само да спиш мацка, така, с тази мацка с 1000 лева ти ще си наемеш някаква супер елитна Ама... това, така. Да, Друга, ама ти стигаш е, Ис... виртуална да. да. Ако, ако ти е тя да ти е гадже, пак не става, защото следващия път, ако тя се навие да излезе с тебе, тя ще разбере, че ти ги нямаш тези неща. И какво ще кажеш? Роликсът ми то падна, пък прошето се развали в... и затова... се. А не бе, то, за ти да е пребеше им Първо, какво ти дава? Да се чувстваш ти кажи, 5 Че по-добре знаеш, да, и се да се чувстваш, го размисля. Да се чувстваш Еми... 5 минути, като една вечер да се чувстваш като мутра. Това ли ти е? Абе, брат, това са комплексари, смисъл. Да, имат, имат тази идея. Знаят, че не са такива хора, обаче си казват, аз харесвам такъв тип жени, тя харесва такъв тип мъже, аз тази вечер ще бъда такъв, макар и това ми струва хиляда лева. И аз съм си мислил, че има няколко варианта, че като го правиш, дори може и да стане след това. Защото. Ти един от най-големият ти проблем е с тази мацка да влезеш веднъж в комуникация. Това комуникация, тя най-вероятно ако те хареса, тя ще е някаква баса, тъпото парче. Но веднъж влезеш ако са, ли? Ако се кефи на тебе заради роликса и в дискотеката. Ами аз ги гледам пак в реалитетата. В реалитетата влиза хората са една мацка, Всички която са не, не, не. само се кефи на богаташи, обаче вече от толкова много, че е прекарала време с те по-бедните, се влюбва в тях. Разбираш и, и стават работите. Тъй, че е възможно в реалния живот една вечер, а пък той дори да не стане, ти може да си мислиш, че може да стане. Ето, брат, само да излезем, нали, да се понаебем, е, ме, е много голям, тя ще са на кеф, но не знам си какво. И ако станат работите, тя после пак ще, ще, ще си ще излезем отново. И ти може да си мислиш, как ще кажеш на майтап. И първия ден, супер всичко, много си богат и така. И на другия ден, абе, дай да отидем на кафенце, отивате на кафенце и казваш, абе, знаеш какво, аз се избазиках вчера и това бентлито не беше моя всъщност. за да си мислим и И тя има два варианта. Или така, оф, ти си бахти нещастника, айде, чао. Или, добре, ми, айде, майната му, голяма работа. Сега, не, аз, аз съм мацка, дори да съм някаква меркантилна, няма да ме издразни това, че момчето няма пари. Ще ме издразни това, че е комплексар, който се опитал да се представи на нещо повече. Защо? Аз съм Той иска да е повече. Не, за теб. защото в днешно време, поне така разсъждавам, ако съм момиче, защото аз като момче разсъждавам така, понеже всичко е толкова фейк това което за мен е най-важна човек срещу мен е да е максимално истински И си на... аз си скефа на ако една мацка се направила специално за мен е стеглила хиляда кредит за да ме впечатли аз си кажа баси ако не, той, бай, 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 не защото ако една мацка трябва да изтегли кредити, за да се направи, да те впечатли. Това означава, че без тези корекции тя тотално не би могла да те впечатли. Ти искаш е мачка, може, може, ти искаш ама... мацка, която да те впечатли, без да си дава много озор с визията и с акъла си. Еми може, обаче тя веднъж вече като те впечатлила, то е друг. Еване, говориш ги те работи, обаче аз съм... А... Добре, както и да е. Кажи, да, кажи. Айде. Не, ще ти кажа, а, като я видя, Боми първи път беше ли много нагримирана направена? Не, била си естествена. Боми специално, да. И, и това ми е също голям късмет. Не, ти ли, и с нея, не, нея, ами да, а Кало е не те ли е, е впечатлила къл и как разсъждава? И ми впечатлил ме. Обаче дали ме е впечатлило реалното или тая невероятна представа, която а, аз ама, съм имал за нея. Защото после... аз се накефих супер а, много и, и да, вече е. тя каквото да ми каже, а то Гумен круасан, но да. Я ще си, о, гумен круасан, наистина, но оттъп. Ама боми, паси, колко е умна, как се сети, ама боми специално Аз... ти оправда очакванията, защото после, нали, когато се опозна повече, не си видял и да прекарали има... сме толкова а, години заедно, значи явно, То това явно е, и... това са, харесвам. това са трудните периоди на връзките, защото ти, почваш да си кеш на този човек и почваш да си градиш една твоя иллюзия за него, какви да. неща прави къфе и след време нали, почва да отпадат лека по лека на нещата, също има, се. Също има две теории. Едната теория е, че ти си намерил точно този човек и, и това са нещата, mm -hmm. това е вярното. Другата теория е, че ти си намерил един подходящ за теб човек и вие сте започнали етап на, на свързване да. и, и такова, и в един момент вие вече толкова тясно сте свързани, че вие сте станали хората. Един за друг, които а, са да, точно да, това. Това си е човек, според мен. Няма такова перфектно напасване. Винаги има триене, винаги има такива ни периоди на трудности, дето ви сплутяват всъщност и накрая взаимно се нагаждате, така че да станете да хората тази един за друг. Сплавка, според мен, става и има една друга магия в те наистина успешни и щастливи връзки. Тя не е точно, ние сме се напаснахме един на друг, че а, ти така правиш, че изкарваш от човека качества, емоции, които той не е предполагал, че ги притежава и други изкарва от тебе други неща, които и това е толкова голям наркотик. Примерно, за мен няма нищо по-хубаво, момиче не да ме промени, или както аз не е, не да я променя, примерно, както аз смятам, че тя трябва да бъде, а да, и, да я направя така, че да бъде много по-добра версия на самата себе си. И това на ней е дава такъв наркотик и на мен е по същия начин, че Добре. ние сме... А помислете си колко е силна ам, емоцията в първите моменти, когато с този човек, примерно първите моменти, в които с Боми сме се видяли, в първите моменти, в които сме правили секс и такива неща. Да. А, а, представете си виртуалната реалност. Дишаш, представете Но, си виртуалната реалност, в която си представете, че това ще може да ви контролира дори и ам, Ендорфина дори всичките да, ваши. Това е страшното, ам, химията, брат, която е в вас. Това е страшно, защото тази виртуалност няма да ги има тия проблеми, тия караници, за да, да не, се нагодите. Това обаче, че да, има само хубаво едно и друго. ти можеш първия. Първите моменти, всеки момент да ти да, е първия да. момент. Тукът е голямата на... грешка, Това защото вие... Ще ви обясна защо. А, гледам го чисто от медицинска гледна точка. <рък> Добре, докторе. А... <рък> не, не, сега... Казвам, ще го обясня защо е така. Вие го гледате само от гледна точка на виртуалната реалност. Ти искаш да получиш хубав момент, аз много кефа на хубавия момент. Това ще ми дава много по-хубави моменти, иначе всичко ще е 6. Добре, обаче ако погледнем от медицинска гледна точка как действат хубавите моменти. Хубавите моменти са един спайк, нали, една бърза така рязък, увеличаване Добре. на а, хормоните на щастие. Примерно на серотонин, на допамин и така нататък. Така това нещо ти дава момента с боми се целувате нали, там в напеката, ти си на седмото небе. След малко се разделяте, отиваш да си вършиш работата, тебе ти е малко по на други ден пак се вижда с боми, пак ти е готино и така нататък. Мозъка има, ако виртуалната реалност може постоянно да ти дава хубави моменти, Мозъка има способността само до определен момент да, се, да секретира тези хормони на щастието. И какво така. се получава? Това също се получава с алкохола, с наркотици с някои други неща. Когато ти пренопиеш, пиеш защо на другия ден си депресиран, след като се напие? Защото цяла вечер си алкохола... А, така, ти си издумкал тотално хор... способността да секретираш тези хормони. Ти... И на други... И само да довърша, И виртуалната реалност, когато започна да ти дава хуфмент, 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 ху ти в един момент ще спреш да изпитваш чисто физически удоволствие и точно това направиха, може да се види от социалните мрежи. Толкова много неща ти дават всичкото, че ти в момент си недоволен от всичко. Само, че на мен ми го е давало вече. Защото аз съм играл Warcraft без през стран, без да спра. Колко брат време? Му, години, години. Брат му, брат Но си имал yeah. моментите, в които не играеш. Толкова ти е тъпо. Почти нямам. Тоест ти от, денонощи 24 часа си, играл 22. По твоята логика, ти не разбираш как логика няма, няма зависимости, защото ти кажеш, хората взимат хероин и така нататък и си престърсяват да, и го гонят, разбираш се Да, защото им е тъпо вече. Аз ами. вече не усещам вече не усещам нищо, спирам. Да, точно това е. Чакай малко, може да се изкаш, защото говорите глупости в момента. Ти взимаш хероин, в един момент си на седмото небе. Мина... Ти не взимаш хероин след 2 часа пак. Ти взимаш ли момент, в който усещаш, почва никотия е, плата. глад. Ама, те точно сега. Да сега го ти, взимаш. като си, ти като си на някаква субстанция, тя в момента, в който те пусне, ти пак я търсиш. Да, но в момента, в който тя те почва, те пуска, когато ти почва, ти спадат тези нива. Така и тогава пак ги вдигаш. Той е, пак е да ти а, правиш да, това. А ти защо мислиш, че един Що... софтуер ще си каже, а, да. ами аз ще си преба програмата, нека да го пренаси, че да спре. Да. Не, той ще ти дава точно каквото ти е необходимо през цялото време. Ами до определено аз... време, защото наркомана, а, мисля, виж, познаваш ли наркоман, който е на 95 години и ти казва, място 18 си взимам си хероина и съм постоянно е така, като виртуално. Не, реалност. обаче познавам геймари. Примерно, брат, да. ти, колко време е закачен на дотата? О, не знам, много години, брат. Колко Но... години? Горе-долу, 5 години. Минимум. Минимум а, 5 години. Брат му е закачен на Дота до така степен, че не може да се откъсне от това нещо. Това едното е, но, това е а... Едно е да е аддикшън, който не можеш да спреш да го правиш, защото иначе после стават абсолютно Ама. гадни точно, депресии. Точно това за допамина, което го засегна, лесният достъп до допамина е това, което те пристрастява към всяко едно действие, че да. ротативката, дето е дърпа, комарджията. Да. Но идеята ми е, че ти вече в един момент не секретираш същите а, нива на допамина. Да, ти ставаш, просто, добиваш просто... имунитет, както с а, инсулина и, и захарта, така ми... ставаш диабетик. Друга ми е идеята. В началото, един, а, някакъв такъв... Позитивен дразнител, примерно като игра или е, някакво нещо ти дава, ти го вдига допамина много и така, а после след време ти толкова си свикнал, че то не, че го вдига много, ами като не го получаваш, падаш много надолу. И като се стремиш да не си в депресия, когато не играеш до това. И какво правиш тогава? Ти казваш, това е лошо. Не, не продължава, защото нямаш как да го спреш. Еми, да. Защото това ти е мата, а що си мислиш, че, реал... че няма да проработи защото защото за... тази реалност? Защото тази реалност ще те държи, защото ти ставаш роп на това нещо. Е, и да! Значи, ти казваш, е. производителя на цигари знаеш какво си е казал, Емо. Ей, ние имаме цигари, много се харчат, но имаме един проблем. Твърде зависими са хората да. от нашите цигари. Дайте да поработим, да могат веднага, ако ти спушат една цигара, и е да, да ги е, откажат не, за вина. Аз ли казвам, че няма не. да се превърне в аддикшен? Казвам, че ако това, което го говорите вие, че а, нещата ще ти заместят най хуите неща като секса, като любовта и така нататък в виртуалната реалност, в филмите едва ли нещата ще бъдат по-добри? Не, няма да бъдат по-добри. Ще изглеждат по-добри. Еми, добре. Е, ми добре да. Хубаво, да, но, но ще го заместят тотално. Аз като казвам по-добър, казвам нещо, което. Аз правейки го ще махна предишното, което съм правил и ще правя само това новото. Ако е, брат, говорим за секса, аз ще спра да, да търся е то, истинска връзка и истинско е, такова. Е е е. А явно говорим за различно. Аз. А, вие говорите, че това наистина ще имаш по-големи удоволствия от секса и такова нещо. Не, да не, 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 не. Не, че е по-голямо, а просто че е толкова добро, ще го изместиш Ще, го измести, ще брат. го измести. Не е задължително. Значи. Пред... Не знам хероина колко хубаво чувство е. Ами аз съм чел коментари, да не чета статия, защото там може да е, нали, а, не, такова, но съм чел коментари в YouTube под от, за хероин от истински хора, които казват, аз съм бил на хероин. И казват, наистина, основният проблем е не толкова, викат, усещането, когато вземеш хероин, е, че няма такова друго усещане, нито секс, нито нищо не ти дава това удоволствие просто. И вика, е вика, не, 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 това е наистина големият проблем, че ти после, е, гледах едно интервю с един бивш такъв, който вика на Керин, вика, ти няма как да го откажеш, защото ти след първите един-две боцкани, ти не можеш да се пристрасти още едно две боцкани. Обаче, вика, аз стоя, след една сенца вика, след като съм го опитал, това стоя в колата и просто си викам, аз повече никога няма да усещам. Не мога да. Ако не взема хероин, аз никога няма да усета това удоволствие. Да. Нищо повече не ти носи удоволствие. Вика, да. аз усетих, видях нехото. Това е носи си бил на Бахамите и в един момент викаше, гледаш тук, прино свети влас, шибания плащ, викаш, аз то плащ никога не мога да ми донесе такова удоволствие, каквото защото вече видях какво е там. Еми, да. никой плаш не може да ме <същ> донесе. Защото съм виждал снимки на Бахамите, виждал съм снимки на Малдивите, вече другите не са толкова яки, те примерно, примерно, нали... А, так... ами, Проблема... разбирам те, но, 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 е това е. И който не вярва, че всичко виртуално ще се подобрява, значи живее в тотално нереалния свят, Ники. Всичко виртуално се подобрява. И аз си давам аналогия с, това, с а, игрите, които съм играл. Колко повече са ми вдигали адреналина от реал... Те ме поставят каквото в реалния живот, все едно да, да съм на състезание с коли да ми зависи живота от това. Между другото, точно, днес гледах едно кратко видео на един а, а, философ, който казваше: а, Пак потвърждава твоята теория, но по обратния начин. Казва реално. Говореше с геймерите, е, защото нали, много хора им казват, това вие по цял ден цъкате игри, това не е реалния живот, влезте в реалността. И този философ, казва, не, реално игрите са реалния живот, а другото не е реалността. И го обясняваше последния начин. В реалния живот геймера, човекът, който комуникира с момчета, момичета в социума, има там много неща, които задръжки. ти казват за дръжки. И ти не си себе си. Когато си в играта, ти си напълно себе си. То и там затова е толкова престрастяващо, защото в този момент той може да е напълно себе си. Да. Когато пише алкохол, да си падна зад... аз. Така, да, Не, дори да не си самия себе си, защото не знаем какво си ти. Но ти си към мечтания аз. Или като си правиш аватари в нещо и те да, аватари да те представляват. От... А, Only фенс, защото е толкова успешен. Защото от точка А до точка Б ти да спиш с някакво момиче, да правите някакви работи, има една камара препятствия, глупости, де трябва да се правиш тях. А тук, цак, вече си но там, ти не брат. Не мога да спиш нея. Еми, не мога да спиш нея, наистина, но можеш да се доближиш на максимум да. Еми... с всичките ти фантазии, брат. В смисъл, че можеш, можеш да прекараш да я сексуално изживяване да. заедно с нея, в да. което пениса ти не е влязал да. в нея, да. но сте прекарали... Но тя ти взаимно. задоволява всичко, човек, Говори ти, говориш. Нали, а ако имаш фетиш, тя ти го изпълнява всичките ти... И ти не трябва да правиш нищо, разбираш, и нищо. Едовреден, защото е предвид, че може би твоето разбиране малко слага стена върху това но явно нашите разбирания СЕМО, или пък на по-младите от нас, или на на децата, които пък сега учат виртуално училище. Човек. Да, ами, знаеш ли защо, да, примерно, може би. Защото, примерно, да дам ти пример. Она пичка, мацка в Only, OnlyFans, а ти, примерно, <същ> като <същ> и платиш, нали, ти плащаш и тя прави каквото да. Ами, тя е твоя роб. Тя, ти, примерно, горе да знаеш, ако и дам, примерно, 50 евро или колкото там, тя ще направи това, ще лапне това, ще си го завре там така. Mm -hmm. Когато аз съм. И нещата са скучни, каквото и плата, тя ще го направи. Ако е тъпа, значи актьорите, само да си и ми кажеш, изиграй Джеф Кенеди. И аз ти го изиграя, че Иван е ти тъпя, това не е Джеф Кенеди въобще. Обаче, като пуснеш телевизора, она е дет са му платили супер много пари, са го костюмирали, пък са го отковали. И гледаш, това е истински професионалист. Не, друг... Той е по Джеф Кенеди, отколкото Джеф Кенеди е Друга JF ми е Kennedy. идеята. Тази, аз съм контролирам нещата. Имам парите, контролирам, знам ги. Когато си ситинско момиче, ти ще из... се на вечера, ще изготвиш, не знаеш, това ще и хареса или не, за какво ще си говорите. Аз примерно като и плата мога да й кажа, искам да ми говориш за извънземни, нали? Сега с мацката, винаги има тая неизвестност, ще правим ли секс, няма, ще ни хареса да, брата, ли, на мам, други много ден хора са бягат видим ли. Ето това не ли е тръпката на нещата? Еми, вече Аз не. То, това, е същото, то, това, ти да проститутката, отивам, знам. Избираме коя мацката как да изглежда, плащам ми да, парите, и за... правим секса и... Затова секс, проституцията и... е най-старата професия. Функционира, затова печелят пари че на вас чувството, че знаеш какво ще се случи и си в контрол, ти е много по-готино, отколкото неизвестността. Не, искам да ти кажа, че човек е така устроен, че да избягва трудностите, брат. И това, че някакви неща ти пестят тия трудности и тия усилия, Ники, знаеш, ми каза. ще избереш лесно. Ники, знаеш ли какво ми каза? Значи той ни казва в момента, брат, аз ам, много е хубаво за тялото ми и за целият ми мен да се раздвижа малко. Затова аз имам дистанционно вкъщи на телевизора, но вместо да го да. ползвам, винаги, когато искам да. да пресменя канала или да увелича малко, ставам, разхождам се до телевизора и след това се след, след това искам да сменя канала за рекламите, отивам пак до та. Не! Ти си вземаш дистанционното и цъкаш. След това, ако можеш да нямаш дистанционно, защото дистанционното ти е чакай тук и ти не искаш да се просягаш, има телевизори в момента, в който можеш е така да направиш цак и да увеличиш звука с ръката си, а не с дистанционното. А, и и, и всичко, да. всичко се улеснява. Но ако искаш да се раздвижваш, Иван, има много хора, които за, понеже искат да се раздвижват, се качват пеша. Аз премно ми се е случвало след а, подкаст да се прибирам до младо с пеша, защото искам. Нова логика, Ники. Нова логика. Какво се случва в един филм? В един филм различни хора разиграват фалшиви сюжети, говорят, сблъскват се, има случайности и така. Ти можеш това да го изживееш истинско, реално. Излизаш на терасата ти и гледаш хората долу, които се сблъскват и които... И е реално, истинско е, само че няма екшен, да, не се стрелят не с пистолети, полей. не гърмят, няма връзка, взаимовръзка в разговорите им, не е всяко последващо логично от предното, а реален живот, много по-хубав от филма. Но ти какво правиш? Казваш, не, аз предпочитам да платя на едни актьори, които са заснели един професионален филм. След това този филм е обработен, добавени са изкуствено виртуални неща вътре в него и ми прави много по-голям кеф да го гледам, отколкото там, дето нищо няма се на тъпата улица. Big Brother, кое от двете? Big Brother е симулация на улицата, само че набухана с екшън с 40 камери и едитинг. Но там Защото гледаш. Там, реално, там не... не, не гледаш чакай, реално. Не, не чакай, във в филма режисорът е казал, ти ще кажеш това, а ти ще му отговориш това. И ти знаеш, че е режисирано и всичко, да. което си казва, е така. Доколкото тук знам, е, то как е напсува, Леле сега, а как ли ще му а, отговори? само, че се създава... ти не гледаш 24-часа, не да, гледаш и... 8 часа с пане, след това 6 часа мълчание, след това такова. Не, ти гледаш на помпан екшън. От 24 часа смалено до 15 минути, плюс 15 минути обобщение от разказвач, който нагнетява обстановката още допълнително, плюс кадри от предишни неща, плюс кадри от бъдещи неща цялото това не е въобще реално. тогава се вижда... То е, се, но, се, Що носи. се, виждаш с прия. се виждаш тогава с приятели и си лафим? Фу... Що в момента водим този, Иване, а, разговор, който ти не знаеш, аз какво ще отговоря, не знаеш какъв спор ще има, ми не си пусна в момента един Netflix, където всичко ти е направено. Ама брат, това сме ние. Защо, фен... Защо а, чакай, феновете ни гледат... гледат нас, а, а не си говорят те, с защо, приятели. да. Чакай, в не, не, не. Па ще го знам просто така. Защо ни гледат? Защото в... ние сме виртуалната емоция. Не, не, защото ние в момента е real shit, тук в момента нищо не е режисирано, те не знаят, а, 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 а могат да си пуснат филм, където нещата са режисирани. Да, брат. То да, спор не е режисирано, обаче, обаче е. това няма да си го изиграят те, защото не са достигнали това ниво на екип. И на техника да го заснемат и Иване, да дадат а са ни пуснали нас това да Това е гледат. изключително реално с реалността, защото нищо не е тук направено и таковано. Да брат, ние обаче не, не сме виртуални. виртуални. Значи това е седно те да излезат да, да отидат на кафе и да слушат някаква съседна маса същия спор. Пичове нас ни няма, ние не сме истински. Ти ли се е случил преноси някъде на спирка и гледаш, прено мъж и жена нещо се карат. Мъж и да жена. Мъж... Мъж, прено мъж и жена си на гарата и те се карат. И ти почваш да влизаш в разговори. В момента виждаш, един напада, другия, другия му отвръща. И ти виждаш, това е реално, но ми е интересно, слушам го. Общо, Правил, взето това е същото. Правилно. Ти обаче ти, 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 ти предпочиташ и какво, какво правиш и... твоя стендъп Ма комедия. Ти, предпоч... ти изваждаш тоя момент, който ти е грабнал вниманието в, в спирката, изваждаш друг момент, слагаш обобщения, слагаш шиги, напомпваш го с панчлайнове, правиш го по-добро, защото това е. Те ти плащат в комери-клуба да дойдат и да те гледат за един супер напомпан а, момент с, а, с, с шеги, с, а, с, а, с а смях постоянно да има е. Тоят така... подкаст колко, напом... нищо не е къпвано, нищо не е синтезирано. Целият подкаст, обаче да, ми беше това друг тип, само че ти си задобрял. Ти ако те пусна първия ден, в който ги говорихме да. на първия подкасти, подкаст, изберете, да. под... най-старо и Ники Банков гледа. Първия подкаст, той е изрязан. Тогава снимахме по друг начин. Тогава имахме по 3 часа, 4 часа снимачен ден и след това румбата трябваше да го изреже до 12 минути и да го напомпа цялото, за да стане гледаемо. И в момента пускаме вече, защото сме позадобряли малко или много и пак имаме тъпи епизоди, които не стават за гледане, обаче сме доста по-добри. По Плюс това... Ам... Не, Иван, има и го друго нещо. Хората виждат, освен, че е реално това, виждат онай емоция, в ко... ние имаме различни гледни точки, всеки по някакъв начин се тригърва и емоционално е разпален. Доколкото във филма той знае, че тази емоция всичко е режисирано. А ние хората точно това... Да, кога... да, да. Поблем да, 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 за реално, да, филми. реално. Да, на да, филми. Да, да, да. Е, ревеш... Не винаги рядко, рядко. Да, но като ревеше, ревеш, ревеш истински. Да, ревеш, и тук вече Ти надърваш ли се отпорно? Надърваш се. Е, да, и отново, да, и отново говорим за колко е добро, нали, колко е добро порното, колко е добър филма, колко е добра виртуалната реалност, колко е добър софтуера, който командва. Сега в момента не е заместен секса, не е на любовта, защото още не са достатъчно добри. Но и Идва. И Кое е по-вкусно? Да си направиш месо на скара, на барбекю, нали? да си въглища да ги запалиш, да го опечеш, да го направиш или на фурна? Зависи как е приготвено, но на фурно е по-добре. Фу! За първ път чувам някой да избере фурно. Аз не съм голям месар, но харесвам фурно, защото е по Има предвид, че много по... Ти е ба майкто на целя. То Ники е вирус матрицата човек. Него ще дойдат да го търсят. Само да отворят виртуалната реалност, него ще го убият първи. Агент с ще го налазат веднага. Той ще е проблем. Ами, Добре, няма да стигнем до крайно заключение, но въпросът е... Ние може, би, ние може би сме на едно мнение, но подхождаме по различни агли и спорим малко. Аз не казвам, че няма да даде по-голямо удоволствие някои неща, но смятам, че в крайна сметка човек ще е по-нещастен, защото това е изкуствено нещо. Това е така. Ние сме биологични единици, които трябва да се размножим. Това е. И така. сме заложени с емоции, които Защо трябва да изпитаме. Ние да трябва да се размножим. Ние сме се размножили вече. Добре, муши. Ние ще се Погледним размножим мушички. съвсем скоро и ще дадем нашето поколение, нашето следващо. Това, което маймуните са ни дали на нас, ние ще го дадем на машините. Съвсем скоро. Да. Не, не знам, може би си прав, но пр... тръгнали сме натам. Защото, защото ти се замисляш и ти гледаш от наша гледна точка. Няма човек в този подкаст, който да е идвал и да е по-скептично настроен към бъдещето на човечеството от мен. Няма човек, който повече да не иска напредъка. Аз въобще не искам напредъка. Но аз знам, че напред. Човек, който ми говори, че всичко ще стане напред. Ама не вече да е го измести, съм... не значи, че ще е по-добро и ще стане по-хубаво. Просто ще го измести, защото ще е по-лесно. А, по-лесно, по-добре. По добро ще не, по-добро. По-добро, но не в. Не, нали, ще бъде ли човек по-щастлив? Защото аз съм по-щастлив от дистанционното, че мога да сменям канала. Еми, ще се усещаш като по-щастлив. Айде така да Защото, Защото, примерно, сега ти с гаджето вечерта, а, като имате примерно 5 часа да нямате работа, вие примерно да кажем правите любов един час, готвите си и да кажем гледате 2 часа Netflix. Така, и така. след това си мокри чаршах. Не, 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 сега, не потен, друг. трябва да Друга ми идея. В момента с гаджето може освен, може освен да правиш секс и да ядеш, ти може да гледаш Netflix, може да играете, да цъкате някакви игри. Преди 100 години, а, uh, няма, ги, няма го е Netflix, Ръпоти няма ги игрите, да да трябва, да ако 5 часа, да трябва да си говорите 5 часа. И не сте можели секс да правите, защото да. живеете в къща с 25 тоест, деца и да. 4 лели, майка майките и баща ти също. Тоест, Ай, мала, обърни се. Тоест, технологията, не е заместила секса, но е подобрила много друго от скучните елементи. От това пръвно да стоиш и да няма какво да правиш. В момента с Бой може да си пуснете едно Netflix, ще може да цъкате двамата игра един срещу друг. Фредката също е част към вашата виртуална реалност, защото той ви дава, той до някъде замества това. Не, тип, не, че замества детето, но, но да замества, замества, до някъде да, да се замества, грижите. Замества. Тя да ти каже, бе, не му се карай е много си строки, Ти няма ми кажеш какво ще го възпитам по един да, къси начин. Фредката е героева виртуална реалност. Да, да, да. Е, Ами... грижим се за него, нещо, като е нещастен, да, се идеята, идеята ми е, че виртуалната реалност много елементи ще ги подобри, но няма да замести най-основните. най, -най Прино, на удоволствието ти. Ти представяш си да имаш кукла до тебе, която да има AI да ти говори и да това да е, да е по-добро от боми? Еми. Аз знам, не че се го не сме да го смем. Да не, кажа. не, не, знам, че ще го има. Ако напредва техниката в бъдеще. Знам, че от мен ще, ще има по-добър. скандал като а, че, Ще се Знам, че от мен, първо физическото. Физическото е много, много лесно. А, мен да ме направиш по-добре физически е много лесно. И тук целя плочки, коси, а, говоря по-добре. Всичко да ми е по-добре, отколкото сега, физически. Но психическото. Също можеш един Иван Кирков който не спира да се подобрява и утре е по добра на версия на себе си отколкото днес да, няма лоши е не, не е в кофти настроение винаги е... те забавлява винаги и ти, ти тефи, казваш да аз искам е... да ми е неочаквано и да така той може да ти дава кефите чат пат скандалче той може да чат пат да ти дава скандалче примерно. Този филм Хър с Карли Джохенсън, където mm -hmm. тя е софтуер, тя му правеше скандал, че какво става, закъсняваш, къде беше, аз съм софтуер, не мога да изляза и да дойда там Ай, пред теб. Какво става с теб, защо ме пренебрегваш? И най-накрая той разбра, че този софтуер го има инсталиран примерно на 5 милиона компютъра и в същата секунда, в която той е влюбен в нея, 5 милиона други също а, са ей, е, в това е. си с боми, знаеш, че тя никой друг по зем, на земята няма боми в момента. Само ти имаш боми. Да. И това ти дава онова чувство на, на такова. И Но, как, си, как се чувстваш, примерно, ако знаеш, че същата боми, с съ същата визия и със същия менталитет има и в Колумбия някакъв Нали? Ами то, тогава идва моделирането, значи то софтуер може да е само твой и, и да е се моделира, да се персонализира само за теб и софтуера Боми да бъде само към мен, само по моя характер и по моята същност да е нагодено и точно това, което отговаря за мен единственото Добре. в света съвършенство. И, за... и малко по-философски въпрос. Хубаво да кажем технологично, със време, това ще е възможно. Защо е да се прави? Защо да давам на хората да ги правим по-щастливи? Защото това Защо? е новото. Защо? Това Защо? е новата за... мисия на човечеството, брат. Има една книга. Ти прочетия, като си по-щастлив, не си ли малко по ти... Нали именно нещастието, ако си супер щастлив, ти не правиш нищо с живота си Защо? да го Защото бизнеса не може да бъде спрян Ники. Да. Илан Мъск растежа. обвини изкуствения интелект, че ще унищожи човечеството, че ще ни замести тотално. И искаше да направят нещо, за да не, се спре ве, тъм, разработването, не но. Видях, че няма как той да повлияе, защото Марк Зукабърк иска, той иска, не знам си кой иска, и те ще го разработят. Когато ти си прекалено задоволен, от всичко, ти не правиш нищо. Дам ти, пример с една майка, където си най-живее от тях, по цял ден цъка игри, тя му дава време и не мога да накара да, да, да си изчисти дори станата, защото той има постоянно забавление. Когато обаче ти имаш нужда, нямаш такива забавления. Имаш трябва, ти правиш, почваш да работиш, ти си продуктивен. Как е бизнес? Трябваш стари Нали е бизнес? Ама, стари ама, нали, нали е бизнес? Нали, тези фирми, които произвеждат този изкуствен интелект, те се опитват те хора да ги накарат да работят че, за тях. Не Защо, аз да, да, да искат да консумират, не да работят. Добре, защото вече да... врат вече, вече, отиват на тази неща. Ти консумираш, че... ама ти си заплащаш за това нещо. Как да. ще го заплатиш, когато ти не си го изработил? Откъде ще консумираш? Използваш стари дефиниции, Ники. Това са нашите стари дефиниции. Всеки път, когато кажеш трябва, това трябва да ти е сигнал, че ти използваш нещо, което е старо твое разбиране. Защото трябва няма във Вселената. За Вселената няма хората, трябва да съществуват. Да. Няма хората са много важни за тази вселена. Това, и ако вси хората е щедел, обаче, всичко, което казваш, трябва, то се съотнася само за твоето време, в, в, в развитието на човешкия вид. Но след човешкия вид и пред, преди човешкия вид. Това не е трябвало. Добре, ще Преди да се появят хората, никой не е трябвало да чисти стай. Да. Също и като сме се появили първите, да речем, развития на, на нашия вид, също не е Може трябвало да Може да, да ти дам един стай. пример, за да по-добър и по-стегнат, да. за да му разбереш. 1800-та година аз измислям театъра. Правя една виртуална реалност за хората в селото съответно им струва по 5 лева билета. Аз им давам там един час забавление. Целта ми е, давам им тази, това уникално забавление, за да мога да им взема парите. Така. така. През другото време те бачкат и скарат през да ми го дадат. Ако аз им предоставям театър по 24 часа на ден, в един момент те няма да има с какво да ми плащат, защото те не могат, нямат време да го изработят. Да. Когато ти си прекалено задоволен от всякъде, от всичко, ти нямаш тази стимул да работиш, за да си плащаш. Само, тази. че парите са стара концепция. Добре, може да е парите нещо ве... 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 Не, не, не. Не, не, Работата също е стара да. концепция. Вече говорим, влизаме в времена, в които говорим за универсал инкам. Добре, ма защо ще, ще съществуваш, ако ти не, не Говорим задямаш... за универсал инкам. Ти съществуваш ли си? заради ли си? старите традиции. Ти не съществуваш заради бъдещето, ти съществуваш заради старите Те традиции. Чови, аз вече се загубих тотално. Чел ли си Brave New World? Не. на си. Не. Еми там е точно, това е филма, че а, хората вече не, нямат такива роботи, такова, смисъл работи, не роботи. Нямат а, тази цел да бъдат щастливи. Такова. Те си имат а защо едно хапче сома. някой ги поддържа да съществуват? Защо? Да, за да само за щастливи да изпитат удоволствие. Ама само да, това, човек. Давам пример, давам пример. Прасетата в една свинеферма ги друсат много често постоянно с антидепресанти да са щастливи и така нататък. Обаче ти ги държиш прасетата щастливи, mm -hmm. за да могат да са живи, защото в един момент, че ги заколиш, да ги използваш. Аз просто няма да отида в саваната. А в един резерват в саваната, защо е затворен и е забранен за, за да лов? За да може да ходят хора, да ги гледат, да правят снимки да си плащат пари. Защото и куча... защото някои организации Нико... морално Не. са си казали, че е хубаво никога, да запазим тези видове и да не изчезнат. Никога няма да отидеш да правиш нещо, да инвестираш време и пари, ако то няма полза директна или индиректна към тебе. А така, само че това вече са стари концепции. А, да, ники ти вече си продукта, не си само консуматора. Ти да, си и двете. не само това. И в момента в който ние станем ненужни, защото ние все още сме нужни, защото не може всичко това. Има нужда от работа все още за света. Но в момента в който работата е ненужна, ние хората също ще бъдем ненужни. Брат, когато в един момент Кония е станал ненужен, защото имаш трактори. Хората, продължили ли са да гледат Кони, само да го хранат да им стои вкъщи, а той вече е ненужен, ма ще го държа тук. Ще знака му. да, малко са останали за кеф за пак, крова. защото те дават някаква полза на хората, освен това, за кеф. Да, дори да, да. в тази книга са оставили е така старите хора, как в смисъл нормалните хора как са живяли, като зоопаркове, които новите хора може да посещават и да, да се докосват до миналото. Пак говорим за хора, пак говорим за съзнания близки до нашите разбирания, да. формирани до близки до нашите принципи. А защо някой ще Но... те поддържа, ако само да те държи щастлив, ако няма полза от теб? Защо ще поддържа? А защо сме приели, че със сигурност ще ни поддържа? Еми, защото ви казвате, а, е, е, виртуалната реалност, нали, тя ще ти дават кой. Аз ти казвам, а ти трябва да си плащаш, стара. А, това са стари концепции. Аз казвам, а той да, защо да, ще, ще държиш щастлив? Да, ами, ще дойдат абсолютно. Защото нови... в момента, в който няма нужда вече да те държи щастлив, ние говорим за някакъв преход. Това може да е преходния период. В момента, в който няма нужда да те държи щастлив, този, който решава, може да реши. Добре, те са тотално ненужни. Ще запазя примерно 400 човешки същества, а, да съществуват. Както пазим да, семена как... в някаква агенция за хомодел. са хо хо следващия вид хора, който се очаква. Или да, пък да са мърджанти изцяло е с, с технологията. Или друг, другия вариант е да се превърнеш в едно господно същество, което има свръхразбиране, свръхвъзможности, които изпитват обаче съжаление или несъжаление ми разбиране към другото. Примерно, аз като бях дете убивах мравки. Сега в момента много внимавам да не стъпча да. мравки и да не ги убия. Смятам ги за по от мен, но ги пазя. А, тъй, че ние не знаем едно висше същество, той. дали няма да да е И вижте колко отиваме към Библията отново. Ние се стремим всъщност да създадем Бог. Ние имаме концепция за Бог. Какво е Той? Той е всевиждащ, всезнаещ, присъства навсякъде. Какво става в момента? Никога е бил създаден и винаги ще Нет, има винаги. Какво, създава във във... Във... какво се случва в момента? А, да. Значи една... Мощна огромна виртуална а, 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 изкуствен интелект може да вижда навсякъде едновременно да присъства навсякъде да едновременно чува. не можеш да го пипнеш нали но той е там той вижда той знае той чува а, първата виртуална реалност първия софтуер той може да създава и ако ние сме виртуална реалност. Бог може да е креатора на тази виртуална реалност. Бог може да е просто един а, програмист, който е програмирал нашата виртуална реалност и ние сме вътре в нея. Бог може да е просто някой, който е натиснал копчето Рестарт и не следи какво се случва Никой вътре. И се е някакъв плагин само, така ли? Ми, възможно е най-различни неща. Ам, просто ние, абстрактната концепция за Бог... Ние вече вървим към това да я създадем. И този свръхизкуствен интелект би бил точно тази абстрактна представа за Бог, да. която е точно в Библията. Ще ни забрани неща, които ние няма да разбираме, не, не яш от тази ябълка. Защо? Ти няма да разбереш защо не трябва да ядеш. делала. да ще се объркаш. Да. Uh, не можеш да разбираш тези концепции. Тоест, в Библията концепцията е, че хората, които е създал Бог, са твърде елементарни, за да разберат висшата концепция на забраната на ябълката. И те лесно могат да бъдат подведени и Бъд да той... не изпълнят тази забрана. Да не ли е целта на всеки шеф. Казвам ти, ако го правиш, ни ти трябва да знаеш. Шеф не иска хората много да знаят, а да следват нещата. Шефа на, <към> на що годе равни, да, но шеф на безкрайно по нищи от себе си, той няма тази изгода да се занимава толкова много с теб. Той, той е над теб, той е много повече от теб. Той няма м разбирането кое е толкова добро и което е толкова лошо, той може да желая да нямате стрес вътре във вашето общество, примерно, и за това да спазва доброто и лошото. Но той не е един елементарен еснав от нашето село, който наблюдава всяко нещо и го съди едно по едно. Не, той е безпристрастен, железен и безчувствен, такъв, който е заложил правилата, и ти, когато не ги спазваш, заминаваш фада. Не защото на него му пука, а защото иска системата да бъде такава, каквато е преценил, че трябва да бъде. Ако ти изпълняваш системата, отиваш в рая. Помниш ли какво сме си говорили с теб, като има нов световен ред и след време, като стигнем до някакво интелектуално развитие близко до извънземните, и винаги извънземните, как са представени във филмите, идват, те нямат емоция, просто изпълняват. Това, което колективната мисъл, може би към която е свързан с всеки един от тях и просто действат. Да, да. Не ли е по-разумно, тогава, ако ще се отива нататък, този изкуствен интелект да направи така, че не на нас да ни създава иллюзия, постоянно да бъдем щастливи от нещо, а просто да изчисти усещането на депресия и просто да бъдем да, като зомбита. Да, да, това е но... новата цел. Ако, примерно, аз не изпитвам удоволствие вече от секс, аз не търся секс. Емоциите... Ако не изпитвам удоволствие, просто го сушива ника служита чашка тук бам. Но толкова. винаги mm -hmm. говорите за нас, бе хора. Бе защо винаги говорите нас, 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 нас. Ние ще За се да говорим с вънземните. Това е все едно, а Мебата да е мислила о, ми ние амебите един ден, и ние се развиваме. Станахме вече двуклетъчни. Така говорят амебите. Един ден, един ден, ние амебите Аз съм басяката меба, ам, ам, мобост, амеба. Ние един ден амебите <сък> Еле, амеба, Ние един ден амебите като полетим в космос. Ние сме две пъти <сък> сам амеба. <сък> да. <сиян. А, сък> да. Сега, моят философски въпрос към вас е ние Амеба с мега много клетки и извървява много голям а, път в еволюцията ли сме или сме друго нещо? Ами, по-скоро по-друго. Ние сме много напред, защото според мен основната разлика, когато имаш усещане за собствено съществуване. Да. Фредка, ти има ли усещане за собствено аз? Може би. Не мога да ти отговоря ти на този въпрос. Ти имаш ли? Forgetting. Мисля, че имам, да. Мисля, че имам. Мисля, за това съм. Но ли една ли, ракова клетка също има усещане за... за такова, както и твоето тяло има усещане Един че... вирус, едно вирус, ай, вируса да кажем, не е много живо, но... но бактерията има ли усещане за собствено? Аз едва ли, не мисля. Mm. Ти не мислиш, ама тя дали го мисли, не мога може, не може да, да ти кажа. Дали мисли въобще? Защото виж поведението как на цели галактики е както на едно химично съединение, на цяла Слънчева система поведението е, както ни обясняват поведението на един атом, с ядрото вътре и с електроните, които обикалят постоянно. Да, да Всичко да е също, просто в различни размери. и дали, почеве някой да от вас да. ни гледа, който е пи, в момента пие, или се напушва. На това ще е много як си <laughs> Не, да. само замисли за това. Защо ние винаги казваме, един ден ние като от ще намерим извънземните? Ами, добре, динозаврите, нали сме ги надскочили нещо е имало след динозаврите? Това нещо, не, не нали, сме е надскочено. А след динозаврите. Даре, имам предвид, че всичко е надскочено. Аха. А преди нас всичко, което е било. Ние сме една следваща стъпка. Защо сме толкова сигурни, че това е последната не стъпка сигур... на еволюцията и няма да бъдем а надскочени ни... ние. Защото сме Ня... хора, човек. Все още сме хора, ма, и ние смятаме, бизин. всеки човек смята, че ние не, не вярвам някой да има да казва, а, а ние достигнахме топа. Повече от тук развитие на къде няма. Не не, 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 че сме достигнали топа, но в сравнение с това назад, ние сме най-голящи. Най -най това е биологичният вид, който ще властва в тази Вселена не. следващите 10 милиона е години. Властваме в момента на планетата Земя, някъде друга да има нещо по-силно от нас. Както лъва вя, властва в саваната, да кажем, но ако дойде в Кайро, там властва Добре, човека. Добре, на самата планета също са властвали зверовете, сега да, властваме ние. Да. И защо смятаме, че от нас няма да произлезе нещо? Е, ще може да е произлезе. И защо е произлезе. това нещо, което ще произлезе от нас, трябва да излезе от тук не, задължително? Не не, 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 а не, а не Ето, може то вече да излезе е от тук. То вече съществува. Защо не може не. да излезе от е, тук? Е точно в, пак в Бревни Уър се връщам. Там, там бебетата не се правят с секси, няма семейства и такива работи. Единственото, което правят хората е бъд един друг. Всеки със са, всеки само и само е така си да си правят кефа а самите деца се правят в едни проветки и те ги програмират налито джейн инжиниринг дето е развит и там си правиш дете което е с много високо IQ, много красиво много физически развито залагаме на това че намираме смисъл в продължаване на наша на нашия вид но ето сега отново отново. Отново, извинявам се, че постоянно за Еван Мъск, но нали, той създава сега чипосването на, на животните, mm -hmm. ам, защото вярва, че трябва да се слеем с, ам, с техниката, за да може биологичният ни вид въобще да има шанс да се сражава с изкуствен интелект. И при това положение ние разбира се, ще загубим представите си за сегашните ценности и ще имаме тотално различни ценности. Може би ще стигнем този ам, на пчелния кошер или на извънземните, както ги гледаме да, да сме един на. Ама вече най-малките деца които са родили, които са... защото ние не сме отрасли много във виртуален свят, но децата, които в момента се раждат, които от, буквално от 5 годишни вече с телефона и това им да, е моделира да. цялото мислене, той ще има, вече като е пръвно на 25 години, ще има много по ще е по-различно, отколкото ние. Не Абсолютно. казвам, че е нещо много различно от той. А, примерно, ако аз да кажем, първата ми среща и отхвърляне от момиче е била на живо, когато някакво момиче ме ударило, неговото първо отхвърляне е било виртуално. Той дори не го е видял това момиче. -да. Може би най първи път, когато е, се ударил такова, си е набил, е било, защото е, нещо е гледал. Мен прено ми е било, като съм се надървил, като съм гледал някаква яка мацка. Или нещо. Дам пример. Много от нещата вече стимулите са. Първото ми изкарване е било, когато някой първи път когато съм ревал, била, когато някакви батковци са ме набили. Неговото mm. първо скарване било от коментар в ТикТок. Не, Но скарване ми отново, разплакване. Отново говорим за бавен процес сравнено с нашия живот. А, какво имам предвид? Че моя живот, ако го приема за дълго време, процеса на промяна на биологичния ни вид отнема доста. Нали? Бавно се случва. Ако обаче не гледаш моя живот, а гледаш живота на планетата Земя, ако гледаш живота на планетата Земя, нашето развитие се случва супер бързо. Е така. Да, за <си> на планетата Земя, ам, живота ни и развитието ни и качването от динозаври до човешки род ам, е адски Нищо, бързо. Да. Много бързо се случва. Ако гледаме вечността, то не съществува. Ако гледаме вечността, ние не съществуваме в вечността. Ние граничим към нула и hey, нашият цял живот 100 години примерно или 78 Има години Има една много интересна симулация в та пръска ако е, ако сравним да кажем а, над една календарна година я сравниме с а, цялата вселена от раждането хората се появяват вечерта на 20 и на 31 декември в 11:59 се появява Homo сапиенс. Mm -hmm. Повечето от съществуването на планетата 99 на, на вселената е било без нас. Да да. И ние сме едно П. Да, ами а една б... мушичка, където а, а се ражда... А безкрайността, ръжда... защото на Вселената и дават Биг Бенга като някакъв старт. Но безкрайността е още по-интересна концепция. Не знаем дали съществува безкрайност, но приемаме, че съществува безкрайност. И в тази безкрайност пък а, тогава тотално губиш времето също не съществува, момента не съществува, ние не съществуваме. Всичко е клони към, нула. Една точка, всичко в една точка. Всичко клони към нула. Тоест цялото време, което ние ще съществуваме, планетата Земя и тая Вселена преди да се ам, сгъсти обратно, в разгледано от, от безкрайността, ще клони към несъществуване. Пичове, не се е случило. Не се си, е си, И, <съща> и и, и да, и тъй, че всичко, което имаме ние като концепция, е субективно от нашия човешки вид, от това, че се приемаме за важни, да. че аз искам да живея, искам и вие да живеете, искам боми да я има. Оттам изхождат Защо искаш моите. Да има боми това. Съхранение... За да ми е хубаво, за да се чувствам добре, чувствам да. се добре, когато ви има вас. Ако утре всичко, което познавам, го няма, ще се чувствам много зле. Ами ако когато всичко това го няма, вече са ти махнати твоите чувства, и ти не се чувстваш зле. Тогава няма да съм аз. Да, тогава вече е да. Ето вид това хора. ме е страх. Тук защото, идва другия вид. защото ние още в нашия живот ще започнем да ами на хора. Аз това започнах началото, като тръгна спора, че когато ти заменят секса, ти дадат нещо по-добро, вече ти не си ти. Ако да. ти изпитваш по-голямо удоволствие от, секса, от нещо изкуствено вместо секса, както ако ти изпитваш по-голямо удоволствие, ако ти изпитваш, примерно, от хероина, толкова голямо... Ти вече не си ти. Наркомана да, не е себе си. Да, но ти... Ням, не можеш да спреш процеса, никой, един човек в, селен, в планетата Земя не може да спре този процес. Да, защото ти виждаш от самото раждане на човечеството в началото имало малко, малко виртуална реалност. Една историка ще ти разкажа, после се появят книгите, после ти освен книгите имаш и киното, освен книгото вече имаш телефоните, игри. Да, и, вече процента и сега на... имаш ускоряването, чрез да. в момента говорихме с Пламен тук от IBM, че а, за техния суперкомпютър на IBM, че те работят към развитието на квантовите технологии. Квантовите технологии, ако успее човечеството да ги овладе, ако успее да ги използва по начина по който иска да успее да ги използва, тогава скока няма да бъде така, скока ще бъде да. някъде на Луната, следваща да. стъпка? А, и, и вече ти изпускаш, изпускаш виж, гледай ни нас примерно обикновения човек преди много години обикновения човек, който си купва радиоапарат купва купува, купува радиоапарат горе-долу е, разби, раз, горе е разбирал на какъв принцип функционира Обикновеният човек, който използва електричество, горе-долу е разбирал на какъв принцип функционира. След това Телевизионните апарати на и ам, а това, компютрите, горе-долу първите ползватели на това нещо са разбирали на какъв принцип раз, ам, функционира, но в днешно време ако аз ти покажа дънната платка на този компютър и ти кажа ето е изкуствен филм, изкуствена реалност, и е създадено тук, чрез този компютър. Връзката вече се губи за мен, като обикновен човек, между тези две неща. Разбираш ли? Е? Между хардуера да ти го изкарам и да ти оттупна е тук на масата, и между произведението, което е създал и което по магичен път, през оптични кабели, достига до мен и се възпроизвежда от моя компютър като образ и като картина и като звук. И аз вече губя връзката. Аз не мога да ти обясня. За мен да. това е магия. Това е магиосничество. Само, че вместо пръчка се осъществява чрез два компютъра. Единия тук и другия е сървъра mm -hmm. там. И чрез магия, бам, стига до мен нещата, защото аз не, не мога да ти го обясня по елементарен, нормален начин. И съм много, тъй като майка ми, примерно, е доктор по физика и знам колко вече всеки си задълбава в своята а, дейност. Предполагам, че който много разбира от хардуер, не разбира от софтуер, който от софтуер разбира, не разбира от другото. И, и, и в днешно време смятам, че тесните специалисти също не могат да се обяснят всичко. Обясняват с тяхната част на нещата, които да. се случват. Сега се замислих. Дори езика чисто лингвистиката, тя също е виртуална реалност. Да. Защото, Иване, аз като ти стоиш първите хора, когато се е формирал език, ти стоиш на 200 метри, и аз ти кажа Иване, ще дойда при тебе... Тези думи създават една виртуална реалност, а, аз си представям Ники как след малко, че той ще дойде при мене, отколкото вместо просто да дойде и ти да го видиш това, тя да го пипнеш. Не е само виртуална реалност, езика, а това е нещо, което ни е тласнало е да станеме това, което е сме в момента. А, това е първата виртуална реалност, тя ни тласки вече всичко там нататък, да, защото като ти кажа, ние ставаме ето, това, което Иванин, сме утре... заради... Езика. Утре излизаме с тебе от пещерата, отиваме в нея празелени пазбища и там има мамут и ще го бием. И тези думи езика right. го вирту... визуализира в това тогава и ти казваш да, усещането е невероятно, отиваме. А погледа не е ли виртуална реалност? Вие не сте Емо и Ники, вие сте едни фотоните, атоми, които, едни фотони, едни атоми, едни а, молекули, събрани в клетки, събрани в чакова. Ако аз не виждам вас, а виждам много по-добър поглед имам и ви виждам атомите. А, така Аз няма да, да ами, ако в момента някой ни спре пауза подкаста, ние спираме. Ето аз да. замръзвам на... Да. А го спираме подкаста тук направо, че... Добре, хубаво, да. че бъдрим. Аз съм пишете, файдон, не спрат нас, ние да го Пишете и вие какво мислите, какво ви е интересно. А... Благодарим ви, че гледахте този виртуален подкаст. Обичаме ви, чао и до скоро. И не забравяйте, цъкайте към банката задължително, ако ви е харесал, за да може да видват известия на всичките ни неща и по този начин да преборим YouTube. А също така се сабскрайбвайте. Много важно, пък някой ако иска, може да черпи по един час на компютрите да пусне там в Join или стани член. Можете да подкрепите да. канала ни. Чао и до скоро. Обичаме ви.